въже минава отвътре, след това отгоре на макарата, след това се движва насам, минава под втората макара, върху третата макара, през дупката, двете макари къде са слепени, а не къде са наобратно, през едната, отгоре през дупката, през последната макара отгоре, слиза надолу към тежестите. Тежестите са хванати с болт за един метален кол, който е в дупки. Дупките се слага ограничителя за тежестите. Така, това е първото въже. Ето го болта отгоре, къде се фаща с него. Така. Този болт не е на този край, значи на другия край трябва е при края на скрипеца, на осмия клип. Трябва тук да се прекара на края. Така, второто въже почва от тук. Името как е хванато. Така, то само от тук минава през тази макара, през другата висяща макара, къде е на една страна, само през горната. И вече минава пак нагоре, през другата същата макара и се захваща за другия край. Ето как е хванато. Значи в същия начин. И третото въже вече е за краката. Ето го, значи то минава отдолу на първата макара, през дупката, отдолу на следващата, на втората макара, през малката макара на счупената висяща, през отдолу пак на последната трета макара, къде е отдолу. Отдолу пак минава на другата висяща макара права и долу се връзва с верига. Това е общо.